Класиране девойки старша възраст. Многобой. Шампион за 2016 година Йоана Николова, черна касе. На второ място Полина Иванова, Черноморец. На трето място Галатея Керова, Тракия Елит. Четвърто място Елизабет Йовчева, Чар ДКС. Пето място Марията Иванова, Тракия. Шесто място Теодора Александрова, Левски. Седма Марина Иванова, Тракия. И осма Анна Келман, Чар ДКС. Шампионката Йоана Николова ще награди госпожа Лиляна Раева, председател на Българска федерация по художествена гимнастика. Второ място, госпожица Полина Иванова ще бъде наградена от госпожа Деспа Кателиева, генерален секретар на Българска федерация по художествена гимнастика и главен съдия на първенството. Трето място госпожица Галатея Герова и от четвърто до осмо място наградите ще връчи госпожа Красимира Филипова, председател на Съдийската комисия към Българска федерация по художествена гимнастика и супервайзър на първенството. Yes.